Вие гледате Откачени глави. Дечки, днеска са тук скалък снимме, ка носме къде някой дома и ти правим да ме Блажо трябва нещо да фарба и така. И пред да почне видеото, не забравяйте да ставате лайк, subscribe и да следвате на вашите инстаграми. Да, да заследите на инстаграм и ако сега да добиете поздрав от нашето видео, коментар пишете хештег Откачени глави. Днеска добива поздрав тази човек. Да, от това видео и това... Това врат, така се... Дигни. Стега скалата. Томе! Добър ден. Добър ден. Майстор Блажни, кажа да го оставам на скалата. Нещо кибелил, да? Да, нещо кибелил. Грешка да не сте. Кой броят е тук? Кой броят е тук? 38. Еми, за тук сме. За тук сме. Грешка да не сте. 12 юли, 38. За тук сме. От кой за кой кебели? Не знам, кибелял тук нещо не кажа, века оставете ga скалата, после трябва нещо да избелям там. Да. Така не кажа. Само, отде га носта тази скала? Откъй майстор Блажо? Откъй майстор Блажо, къй школата само. Пале! Кой майстор Блажо трябвало нещо да беле тук? Що? Може ние сме грешка, не знам. Кой майстор Блажо? Белячо, кажа да оставаме тук някаква скала или грешка сме. Кой те е Блажо? Грешка да не се бесенчи? Шо фирма е бе тай? Не, мислим от няма фирма, само ние така работиме за така. Не сме вие виде ни поръчували, ни па име намера да беле. Не по-добро, наша грешка. Добро. Извинейте. Вие кажено по грешка, ако сакате Ако имате ли сакате телефон? нека 100. Питио майстор Блажо. Нема го броя, Не нема. мога бро. Сега ама няма. Така ни, така найдеме Ако само сакате да кажа. оставете да не е проблем да знае, ама кажете му Кьома първо да. кай него, кьома първо кай него. Иначе не знам, Види. няма нищо. Как трябва, пак ти Оставете дом. го тук да не га макнете. Не, ки го вземем. Вземе, вземе. Ай, нема. Айде, чао! Чао! Почни. Любчо се не вика, брато, Любчо. Ела. Уйде ми пал. Ости. Мистер Любчо. Гледай дома, бран. Любчо зари. Любе! Аз ще го кажа. Добър ден. Добър ден. Майстор Блажо, Майстор кажа да Блажо, остане кажа някаква да скала остане. кой любят. Да, ти фарбал тук. Майстор Блажо, къде школата живее? Къде школата живее? Майстор Блажо. Кажа тук ти фарбал нещо. Или грешка? да става. Грешка. А он не кажа тук да дойдем. Века Кой Любчето? Кай Любчо. Не, грешка на някой друг да не е. Има ли някой друг Любчо? А? Любчо, някой друг има ли? Тук не ли живееше Любчо? И аз съм Любчо. Някой тук друг малко има ли? Не, тук накрая е тази шоа, тук тази големата куча. Добро, може да там. Там да чуем питбул ли? Ага, не е пико, тук накрая. Да, на Виолет, не Виолетова, такова кремова. Да. Горе има докянче маленко, позади него. Добро. Зачита не е за тук. Не е тук. Да му кажа на Извинейте, майстор гледаме Блажо, се от приятно. грешка. Не. Приятно! Изправи го скалата. И аз ки говоря, бе, другите ки говоря. Ти говори, звъни и аз ки говоря. Ти говори. Държи. Води там. Много тук се стави. Добър ден, може да отворите само малко? Добро. Не бе, стига там, няма да разбера тук. Стой тук некъде, така. Трябва ли да го оставиш да го остави тя? Питаме само нещо.
Майстор Блажо кажа да го оставим тук скала, Какво ще скала? фарбал нещо. Кажа някой сукак, кафе на кукичка да го остана скала. А кой блажи? Тай къй школа чужи Ти школа че живее, тай ще фарба. Майстор Блажо. Или грешка сме. Кажа Кажа кафе на тук кукичка. не, кафе на куичка. Има в двор. Да оставим тук скала, ти фарба не кажа. А дек Тук зафарбена ли? Не е зафарбана, пред. Ами, Грешка изгледа. изгледа грешко и го има. Тук има ли други куички? Вие каза ви, кажа къй Ленка неко, стара баба. А, Ленка. Ленка, стара бабичка. Имал От тази страна... имал дето някой е- дедо, Маши бил с инвалидска количка. Аха. Не виждам да те ясне. Значи грешка. Не е Добре, тук. питаме ни надолу, не е проблем. Извинете. Добре, питайте там тай човек. Добро, извинейте. Извинейте, прекарам. Айде, пи... Тук се влява. Тук се влява. Изправи го, Мита, изправи го сега. Сега да го отворя. Добър ден. Мистер Блажо, кажете да остане на класкала. Тай къй школа че живее? Или грешка? Сина, оставете да кой къде ли? Сега подяш, що си кефа? Ти фарбал нещо тук. Кой улицата? Аз вика улица. Кира браш 6-9 съм се не 6-9. Гозо кажа, кой гозо? Кай Гьозо нека да каже. Абсолютно не знам. Ако сега оставете как дойде някой да вземе, какво да, ако ми бе лайт, па вие се Не, значи. за да фарба кажа. Кой нас не бъде суперман си. Айде питаме надолу и пак и долу. Грешка. Не знам си да питайте, това ми я бе, да питайте. Тук Добро. нас не бъде суперман си. Добро. Ебе, ако не е тук, който бива, Фала, приятно. Ой, не звони на врат, той там тропи. Издига се. Добър ден. Мистер Блажо кажа да го остана на таквото скал. Ти дойдел да фарба нещо. Мистер Блажо. Не кажа, Къй школа че живее? Белячо. ти фарбал нещо. Ама да не са грешка. Кой кажа? Тук няма да кажа. Тук от ако На седмицата. Ай, оставете, не знам. А дека да работа? Вие дека учите? Никола Вапцаров. Никола Вапцаров. На нас така ни кажа, Да. ние така работим, не знам. Брой 8 тук ли е? 8 броя. Не бе, 7 е тук. 7. 8 да не е там, а? Изгледа грешка сме ние. Грешка сте. А тук живее ви, директор ще бе. Леонид. Ние сме у Никола Вапцаров. А? Ние сме у Никола Вапцаров. доле сте вие. Да. Нищо е наша грешка. 8 е я доле. Добро. И грешка. I play Pokemon Go every day. Държи брат скалца. Няма проблема. Звънваме на първи да дойде по-бързо. И я, как звъня. Духали на сите. Трябва да бъде. Нека пусти тук. Гледай. Добър ден. Мистер Блажо ще живее къй школата. Това Киро, брашък ли? Или, елка я. Да, до нас куки блажно. Тук си. Не. Къй школата Блажо ще живее. Майсторо, но Майстор. ти тук 101. 101 Киро браше Трябва някоя скала да се фарба тук. Я скала да го оставим и ти фарбал плюс нещо. До нас. Деца, вие не ли слушате синче Блажо, я до нас става Не, куче. Блажо Блажо, се майсторо. вика, Майсторо майсторо се ще вика фарба. Ама, не знам. Или грешка. Тук Ти не кажа 101 Киро Брашев да го оставате До таквото скала. 101 може. Добро. 101, да. До 101. Тие са тук. Добро. Извинейте, наша грешка. Нема питайте тук. Ела чуваме и от другата, е. Айде, приятно. Леви и тук право. Дечки, това беше това от това видео. Ако ви се хареса, свободно ставайте лайк, ставайте subscribe, заследете на Instagram и ако сега да видите поздрав от народно видео, пишете коментари хештег откачени глави. Се гледаме народно видео. Peace!